Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили към нас, скъпи приятели. Методи Тодоров ни връща назад в годините към представянето на отбора на Ягуар в периода 2000-2004 година. Защо Ягуар не успяха да се наложат във Формула 1? Ники Лауда беше един от ръководителите на отбора, опитни пилоти Еди Ирвайн, Джони Хърбърт. Има ли вероятност Ягуар отново да се върне в Формула 1? Наистина много интересно беше представянето на Ягуар в онази епоха. Мисля, че представянето на болида им е вероятно най-лъскавото подобен тип представление, на което съм присъствал. Имах възможност тогава да бъда гост на отбора с подписана от Джеки Стюарт покана, защото това беше наистина голямо събитие. Направиха го в Кралския полуклуб в Лондон, в Лендмарк хотел. Беше наистина изключително помпозно самото представление на автомобила. И от тази връзка си мисля след това за анализите, за онова, което съм чел като разкази, слушал от хора, които са участвали в самия проект, за неуспеха, който тъй или иначе те имаха. Да, имаха частични добри резултати. Еди Ирвайн на Монца, мисля на подиума, но в крайна сметка останаха много далеч от това, което се очакваше като представяне от страна на Ягуар, които тогава бяха част от Форд и бяха инвестирани наистина много големи средства. Но, както разказа Гари Андерсън, който беше технически директор на отбора, говорих с него, си спомням на самото представяне, причината за това да не се стигне до добрите резултати беше именно в начина, по който тези средства бяха разпределени. Една голяма част от ресурсите отидоха именно за подобен тип събития. Затова към Австралия за първото състезание цялата бизнес класа на всички полети, които летяха от Лондон, да бъде запълнена едва ли не от хора на групата. Затова, че имаше изключително много сериозно поставен акцент върху боята на автомобилите. Тогава си спомня, че писахме в списанието как е избрана тя за телевизионните камери и така. Но голямата, в крайна сметка, цел не беше постигната, защото технически отбора не беше особено сериозно развит от това, което беше Стюарт преди това. Просто нещата в някаква степен загубиха фокуса си и когато те опитваха да направят нещо, те го правяха с ресурси, с организация, с начин на работа, като в един много по-малък отбор от това, което имаше за цел Ягуар да постигне. HSBC им бяха спонсори, една от най-големите банки. Изобщо имаха страхотен потенциал. Еди Ирвайн и Хърбърт си бяха опитни пилоти, да, може да не са били най-добрите, най-големите звезди, но нямаше как да постигнат добър резултат с автомобил, който реално, чисто технически, не беше на нужното ниво. Наистина си мисля, че разказите на Гари Андерсън, който вече знаете извън голямата игра, но пише изключително интересни материали в The Race, може да се намери там един негов материал по темата, който препоръчвам на всеки, който се интересува, защото той е много дълбок, много подробно се описват всички детайли. Но най-общо казано, ни Ники Лауда нямаше как да помогне, защото, окей, ти имаш една организация, която трябва да ръководиш, но първо Лауда никога не е бил човека, който може да ръководи отбора. Той в Мерцедес имаше много специфични функции, още при създаването на Мерцедес. Той беше връзката с Бърни, в крайна сметка. Той беше човека, който в политическите битки участваше в оформянето на правилата, в комуникацията с всички останали, с ФИА, нали, неговия опит, неговия начин на работа, ако щете, помогна много за това Мерцедес да стане Мерцедес, който познаваме през последните години. Но Лауда като, как да кажа, като тим шеф, различна функция и съвсем нямаше как да очаква който и да било, че примерно той ще изтегли отбора. Спомняте си тогава Боби Райхъл трябваше да бъде много водеща фигура в проекта и много детайли има, които са страшно интересни, връщайки се назад в годините, но Ягуар съвсем не бяха единствения
голям автомобилен производител, който се провали. Същото се случи в крайна сметка и с Toyota. При тях по малко по-различни причини, макар че ресурсите, по които те отделиха, бяха още по-големи, но в крайна сметка те се опитваха с начина на управление на отбора, близък до този, който имат в автомобилния бизнес, да бъдат достатъчно конкурентно способни във Формула 1. То нямаше как да стане. Спомням си пак разкази на хора, които участваха и в онзи проект, че за да се вземе едно решение, трябваше да минат примерно две седмици, или две седмици във Формула 1 са страшно много време. Ти трябва да го вземеш максимум за 2 часа, за да може да го внедри за следващото състезание, което е след две седмици, да видиш дали работи, за да го развиеш. И така, много обяснения има в тази посока. Сега дали Ягуар един ден може да се върне във Формула 1, напълно е възможно. Всичко зависи от това до някъде как ще бъдат оформени правилата. Говорим, разбира се, за след 2025 година, каква формула ще бъде избрана на задвижващите системи. Ягуар активно участва във Формула Е с електрическите автомобили, тъй като имат едни добри продукти на напълно електрически автомобили в момента и работят във Формула Е, между другото, с Уилямс, но не с, нали, тази част на Уилямс, която е пряко участваща във Формула 1, а с Advanced Engineering, което се занимава с технологии, с развитие на много интересни дори научни разработки. И мисля си, че там също може да очакваме евентуално в някакъв момент развитие в тази посока, но пак казвам, много зависи от това на къде изобщо ще се развива автомобилния бизнес, какво ще решат индийците, които в крайна сметка притежават Ягуар в момента, и вече при различните варианти можем да очакваме както участие на Ягуар, така и на някои други компании, големи автомобилни във Формула 1. В същото време има и много така интересни предложения, как да кажа, теми, които се обсъждат в момента, затова пък формулата изобщо да се отдели от автомобилните компании, да си стане едно състезание. Имаше друг подобен въпрос. Благодаря за повдигнатата тема. Ще бъдем отново заедно скоро.